Здравейте! Облачно и извалежи ще бъде времето в съботния ден. Предупреждение за значителни количества гръмотевични бури и условия за градушки е обявено в Западна и Централна България, а в източната половина от страната за много силен южен вятър. И там максималните температури ще останат необичайно високи. До около 25-26 градуса, на места дори по-високи. В останалата част от страната, от северозапад, ще прониква по-студен въздух и температурите ще се понижат по-съществено в северозападните райони, където след обед ще бъдат не повече от 14-15 градуса. Ветровито време и по Черноморието и бурно вълнение на морето днес. След слънчевото начало на деня в следобедните часове и там на места ще превали. Още по-ветровито ще бъде в планините, вятърът там ще е бурен от югозапад. След обяд в ниските части временно ще се ориентира от запад-северозапад. Ще бъде облачно, с валежи и на места значителни и с гръмотевични бури, а по най-високите части ще вали сняг. Ще вали и на Балканите, значителни количества и гръмотевични бури ще има в югозападните райони, а в източните ще е ветровито. Причината – студен атмосферен фронт, който преминава през полуострова. През нощта срещу неделя валежите у нас навсякъде ще спрат и утре ще бъде слънчево. Вятърът в по-голямата част от страната ще отслабне, само в източна България и под Черноморието ще бъде умерен от юг-югозапад. През нощта срещу понеделник ще има райони с превалявания, но през първите дни от новата седмица отново ще бъде слънчево. Такава е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва.